И какво става, ютубъри? Днес сме с Clash of Clans и ще направим LAN Battle, т.е. една битка, която ще ви хареса много. Така, нашите голд свършиха, т.е. нашите пари, защото за последно си поправях оградата, както виждате, остана ми малко и е цялата на 6 левел. И така, нека да направим една битка и тук на ПКК, но аз не мога да го бия никога. Ако не опитвам, няма да успея. И така тук може да направим нещо, но няма да успеем. Не ми се вярва. Защото много пъти опитвам, но не мога да го разреша. Опитвах с всякаква армия и не успявах. Няма как сега да го разреша. Стигал съм до 46% и само това. Ами имам да поправя още една оградка. Поне взех нещо. Добре. Пак става. Нещо направих. Не можах както трябва, ама добре. Както и да е. Така. Сега ще правя една оградка с лава ефект. Тук първо ще поправя тия трите и ми остава теж в теж тук, че тук те и тук са 5 да ги поправя в 6 да ги поправя в жълто и тогава почвам в лилаво и съм готов. И ще започна да си поправям оръжията, така. Ще си оправя базата, защото не съм я подредил както трябва тук. Всяка втора база вече е такава. Така. И това беше с мен, приятели. Забавлявайте се. Абонирайте за канала, коментирайте. Не слагам линк, особено ако не е важно. Харесайте видеото и бъдете здрави.